Здравейте, приятели! Днес съм решила да отговоря на един доста често задаван въпрос, а именно защо точно LR Health & Beauty и защо точно гелът на LR. В света има над 200 вида алоe вера, от които само един единствен се доближава до нашия човешки организъм и само един единствен правилно въздейства и пречиства организма, а именно барбаден с мил, което автоматично означава, че ще отговорим следващия въпрос към хората с алергии, че няма как да бъдат алергични към алоe вера и по-точно алергични към продукт, който е научно доказан и изследван, че е чист и натурален, или с просто думи казваме, че няма как да бъдем алергични към себе си. Това естествено гарантира качеството, по-точно може да се гарантира качеството на този гел и с международните сертификати, един от които е сертификат в Физена, с който е изобразен на бутилката, както може да се види. Един единствен е заводът за алоe и алоето на LR Health & Beauty в град Ален, Германия. LR Health & Beauty си партнира с нас над 28 страни и в тези 28 страни във всички тях може да се гарантира едно и също качество. И нека сега да преминем към нашия опит, към нашата симулация за човешки организъм, чист човешки организъм, който се ражда. Ето, чистата вода ще бъде нашия чист организъм. Това е нашия чист организъм. Ражда се едно бебенце с такъв организъм, но след годинка то започва да приема вече сладки неща, бомбонче, сладкишче, които неща започват да вредят на организъм. Това е йод, който ще симулира вредните храни през годините и натрупването на вредни неща в организма и естествено тези вредни неща го замърсяват. Ето, сипваме си йод в чистата вода и по този начин замърсяваме организма. Сипваме и тук, след малко ще разберете защо. Това е един чист макарон, който ще симулира нашата чиста клетка в тялото. Пускаме чистия макарон, нашата клетка в замърсения вече организъм и тази клетка вече не е чиста. Ето, може да се види, че клетката не е чиста. Тя вече е замърсена. Сложим една чиста клетка в тази чашка, в този организъм. Така, и нека покажем какво прави алоe вера гелът на LR Health & Beauty. Сипваме си две капачки, например, гел. Разбъркваме и виждаме резултата. Естествено, на клетката ще отнеме много повече време и естествено с натрупване на продукта ще бъде изчистен. Оставяме на страни. Тук, във втория замърсен организъм, взимаме обикновено алоe, което хората си казват, защо пък да натира до аптеката и да си купя алоe от аптеката обикновено. Ами ето сега ще ви покажа защо. Сипваме и от него две капачки. Уж гарантиран продукт на 100% и хората отиват и си го купуват. Да, обаче този продукт, ето сега разбъркваме и нещо не виждаме резултат. Нито организмът се пречиства, нито нашата клетка в организма. Много хора казват, нека отидем на лекар. Отиваме ние на лекар и лекарът ни казва, започни да пиеш вода. Започни да пиеш повече вода, защото твой организъм ще се пречисти с повече вода. И ето сега слагаме нашата клетка в вода. Разбъркваме. Да, обаче ето виждаме, че с вода не става само. Водата е важна по принцип